Здравейте, приятели! Аз съм Галя и днес ще ви покажа няколко от най-използваните комбинации от Майк Тайсън, с които им вижда сметката на всички. Значи, понеже той е малко по-нисичък, за тежка категория, не малко, а доста по-нисък, и се налага да играе с ужасно много отклони и ескиважи. Много бързо скъсява дистанцията с ляв прав. Много леви. Много, като през цялото време е супер в ниска позиция. Ляв, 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 ескиважи и оттам. Ляво круше, десен апъркът. Това е първата, която така ми направи много силно впечатление. И евентуално, ако след ляво круше, десен апъркът не го е паркирал, след това продължава с дублиране. Дублиране, ми всички знаете какво е. Два удара с една ръка, последователни. Ще покажа още един път само комбинацията. Ляв, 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 ескиваж, ескиваж и крушето с скок. Ляво круше, десен апъркът в главата. Всичко в главата. При него няма... Има и ужасно много удари в тялото, но комбинацията е главата. Ляво круше, десен апъркът. Добре, втората комбинация е подобна на първата, само че в случая е дясно круше и ляв апъркът в главата. Ако евентуално след тази комбинация негови опонент не е на земята, се дублира. Продължава. Само че като дублира, само искам да ви обясня, когато дублирате, е хубаво да направим отклон, удар и след това на втори удар пак да направим отклон. Раз, два. Иначе има по принцип много голяма вероятност да ви засекат. Сега ще ви покажа две комбинации в стил Майк Тайсън. Айде! Добре? Добре, сега след левите прави направих отклон, рязко отклон наляво, два апъркъта и три крушета в главата. Ще го направя още един път. Гледай. И задължително чупиме тялото. След като удариме, задължително трябва да направите пак отклон или ескиваж. Защото когато удариме силно, като цяло увисваме и след това евентуално получаваме някакъв удар. Втората комбинация, която ще ви покажа, ляво круше, отклон наляво. Вижте къде са ми ръцете. Ляво круше, отклон наляво. Апъркът, апъркът, апъркът. Ляв апъркът, десен апъркът, ляв апъркът. Сега ще ви го покажа по-бързичко. И изчезваме на ляво. Значи удара с който, ръката, с която свършиме, правим ескиваж. Ако завършим с лявата ръка, наляво. Ако завършим с дясната, надясно. Ясно ли? И да ви кажа, Майк Тайсън е един, никой не може да бъде като него. Просто се опитваме да се доближиме до неговия стил, защото е много красиво.